Уважаеми колеги народни представители, ние от ДПС като отговорна и последователна на своите решения партия ще подкрепим предложение на първо четене Законопроект за изменение и допълнение на Закон за физическо възпитание и спорта, тъй като основното предложение, което залегна в сега действащия закон, който е от сила от 19 януари 2019 година, това предложение и идея бе първоначално на Движението за права и свободи. Идея, която последствие беше припозната и превърната от всички политически партии. Разбира се, имаше предложение и в едната, и в другата крайност, като предложение от това тази парична премия, месечна премия да се получава само от децата на олимпийските шампиони и до такава идея тази премия да бъде получавана и от самите треньори на олимпийските медалисти. Разбира се, ние подкрепяме това, че всяка една политическа сила, представена в 44-то Народно събрание, възприе тази идея и ако трябва да бъда максимално коректен, тя беше надградена тази идея. А това предложение, което в момента обсъждаме, в случая има за цел да отстрани пропуск в разпоредбата на параграф 6 на ЗИДа на Закон за физическо възпитание и спорта, като тук се разширява обхвата му, тъй като съществуващо законодателство и решението е непълно и не включва децата на починалите олимпийски медалисти, които в периода 2005-2008 година са получавали премия по устройствения правилник на българския спортен тотализатор. Наистина има една празнота в нормативната уредба, колеги, и тази поправка трябва да бъде приета. До тук добре. Обаче искам да се обърна към управляващо мнозинство. И колегата, вносител, каза, че този закон, тази поправка е приета 2019 година в началото. А жалбата, която е подадена, доколкото знам, е октомври месец 2019 година за това, че има несправедливост в сега действащия закон. Имахте, уважаеми колеги, достатъчно време през този период от една година това предложение да бъде внесено от Министерски съвет. Това предложение да бъде внесено от Министерството на младежта и спорта, ресорното министерство в случая, а не както в случая се превърна наистина в една порочна практика в 44-то Народно събрание, колеги народни представители да изземват функциите и на Министерски съвет, и на съответното министерство, в случая Министерството на младежта и спорта. Това може би дава обяснение за това, за качеството на законите и приложението им, законите, които се предлагат и които се приемат в 44-то Народно събрание. Благодаря ви още веднъж за вниманието. Реплики има ли? Не виждам. Други изказвания?